Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме Pokemon Go. В момента съм с един от телефоните на Prestigium и не знам в момента как се чувам, понеже има наистина много коли. И сега сме тръгнали към един покестоп и дотам се надявам да срещна поне един покемон, защото както виждате, аз съм първи лево. Наложи се да си направя нов акаунт, понеже не ми дава да съм с този на iPhone-а. И както виждате, тук до мен е Злати. Та сега ни очаква един дълъг път, след което ще минем и през градската градина. Както виждате, там има един джим и пет покестопа. На центъра има още един джим и доста покестопчета. Сега, се върнем след малко, когато съм стигнал на оная градинка, където виждате далечия покестоп и се връщаме. Най-накрая стигнахме, хора, да видим от първия покестоп какво ще ни се падне. Надявам се да получиме поне някаква хубава топка, защото тия класическите ги знаме колко са добри. Така, ще ми даде ли нещо изобщо? Еми, нямаме късмет. Така. Между другото, не показах кой ми беше първоначалният покемон. Както виждате, това е Чармандър и за сега нямам други. Добре, тук ме фърлят малко. Добре, получих 50 XP. Надолу не ми зарежда. Ето тук що заради. Както виждате, аз нямам нищо друго. Сега ще ви покажа и айтемите, с които разполагам. Отново нищо. Та, сега ще вървиме и като стигнем някъде другаде, да речем до някой друг покестоп или джим, ще се върнем. А между другото, докато ходя нататък, ще съм включил всичко на бърз кадър, да гледате как ходя. Единствено ще изключа камерата, защото няма как да го правя довременно това всичкото. И до после! Добре, хора, намерихме покемон, понеже обаче нещо не иска да засече с камерата, както виждате, върта се. Ама нищо не ми намира, ще включа просто AR мода и ще го уловя, надявам се. Блокирам и първата топка, супер. Аре бе, брат. Човек. Изчезна ми ток. Ето я. Грейт. Спокойно, бе. Дядче, айде! Хванах го! Ужас! Добре, общо 650 XP ми даде. И така, да го регистрираме в Покедекса. Как се казваш, Нидоранчо, добре? Женски, оу! Само, че доста слаб, както виждате, 11 Combat Power. Това не е никак добре, но какво такова, хора? Така, сега както виждате, тръгнали сме надолу. Тук още левелъпнах, супер. Получих 10 покетопки и да, наблизо. Това не го знам къв е тоя, но ще видим, когато срещаме друг покемон, се връщаме.
Добре хора, намерихме един покемон, надявам се този път да не бъгне, но да видиме. Така, великият момент. А, чакай са. Добре, пак това бъгда така, но... имаме... стоножка ли, какво е той? Да видим дали ще го хванаме. Този път не бъгна, което е хубаво. Супер! Хванахме си го. 600 XP total. Сега да го регистрира. И отново много слаба. А, много слаб покемон, както виждате. 10 combat power, ужас. Нямам никакъв късмет. Поки стоп тука. Така. Парти ме. Е, пак 3 покетопки. Ужас. Това може би защото съм по-нисък левел или нямам идея. Само не знам защо този покетоп пише, че сме го подминали, като тази градинка е пред мен. Пък пише, че съм я минал. Нямам идея защо. И така, сега ще се върнем след малко, като хванаме друг покемон или накрая на видеото. Чао за сега. Добре хора, както виждате, намерихме покемон. Да видим сега какво ще го направим. Опа, добре, първи път го изтървах. Малко бавен интернет, както виждате, топката 10 часа се търкаля. Кво? Тази е отблъсна. Той е някъде зад мен, но... така. Но пак бъгна. Не мога да го оцеля. Я. Много ми е трудно да държа телефона с едната ръка и с другата. Аз съм свикнал с двете да си държа и да оцеля. Май няма да успея да го лува днеска. А, добре, оцелих го. Тъкно се бях отказал. Да видиме. И... великият момент. Супер хора! Щупи топката и избяга. Еми, надявам се да видя друг покемон до края на клипа и до скоро. И така хора, след дълга разходка хванахме, което хванахме. Ще направя и втори епизод съвсем скоро, така че може да го очаквате. Надявам се този да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, оставете в един коментар и да се молите за моят канал. Здравейте всеки ден. Горичах с мен, ще си ми следващия клип. Чао!